И какво става, хора? В днешното видео ще отваряме 3 зрънчета с награда. Сега ви покажа. Ето го единия. Lucky Boy. Другия момичешки някакъв. И Lucky Girl взехме. Общо ми излена 8,50. И сега ще ми направим тест на тези трите с моя братовчет. Танио каза, да. Аре, идвай. Така, хора, само да кажа, ще ги оценяваме по играчката и по вкуса от 1 до 10 ще ги оценяваме. Сега, първо ще отворим по избор на братовчет ми Lucky Boy за момчето с вкус на масло и сол. Тя е вкуса на чакай. Чакай ме. Хора, ще слагаме зрънчето в това, защото нямаме турбичка. Айде, отваряй го. Дай го това при мен. Да, отваряй. На камерата да се види. Я. Играчката е долу. Еми, изсипваме. Ето. Оп. Най-тъпото западна, хора. Количка. Чакай си да я отворя. Поне да я видите. Покажи. Сега ще отворя. Че това мириш много хубаво. Да, сега ги пробваме на вкус. Аз му дам 7 от 10. Това е колко мириш. Това е мазния пакет, тук е не мазния. Тя оцени играчката. Тя майче като... ето е хора и даже като я такова назад, ето. Тя... Чакай, е така прави. Чакай. Чакай да покажем на хората за 3,50 колко е модерен. Чакай сега, да малко назад. Да. Аз се оценявам с... Този път ще го отворим отдолу, защото долу е играчката. Не. Отваряме. Сега аз ще избирам какво отваряме. На играчката й давам... 2. Пробвай го, дали ще ти хареса. Пробвал съм го. Колко му даваш на зрънчето? 5. Добре, аз искам да отворя това, Lucky Girl. Или... Да, това ще. Да, ще отворя и това. Не, чай първо да отворим едно по едно. Искам много да ми се паднат тия очила. Пак е с масло и сол. Не, отдолу трябва да го отвориш. Пак играчката не се вижда и паднаха малко. Не ги слагай там. Така. Сега пак го сипваме. Та дали това ще стигне, бе? Сега, ако не взема още едно. Това няма. Сипваме. Ако няма... ето е играчката, най-отдолу. Не мога да я извада и цялата е Какво е това? Да си пръстенче има! Чакай! Yeah. Това на мен ми се падна. Пръстен? Ето, хора, вижте, има и пръстенче. Може да го... Това е камера, бе! Да, видях. Ето го, немазното пликче. Да. Пръстенчето. Я искам да го видя. Може да го дадеш? Дай да го видя, да е. Не, аз ще го подаря на жена ми. Нямам така. Може ли да го видя? Ето, чай да покажем. Ето го, хора, пръстенчето. Да го покажа по-хубаво. Аз сега ще отворя камера. Та камера, ако работи, брат, не вярвам, да, ама... Ето я камерката. Вижда се. Чай. Аз виждам картинки. Хора, чакай малко. Това не знам, не мога да... да... са променя картинките. Да, е така. И натискам... Това майче ще се види на камерата. Не. Не, хора. Я мани капачето. Виждам някаква коза. И аз. И то даже се щупи. Чупи ми това. Това мисля... Ама не бързай да ги отваряш толкова. Да, знам. Хора, аз... Ти го щупи, Ето тук се гледа. Не. Не, бе. Ама от тук хората могат да видят. Добре, че видяха. А какво се вижда тук, я? Нищо. Чакай. Не, бе, тук Ето е овцата. Таня го чупи. Без да искам хора. Сърдети му са. Аз ако го разглоба, дали ще се види? Не, оправих го. Колко пари си дал за това нещо? Слънч.
Как го разбира? То е китайско е. Я, какво има? Разгуби го. Това хора, ето така се мърда. Да, ама ама да може то да беше дефектно и не се мърдаше и я. Аз мога да го сгуба. Сега ще покажа какъв съм майстор. Аз сега ще отварям Ето направих. тези две кифли. Да, сега ще отваряме това. Покажи кой искаш да се падне. На играчката, чай да оценим. На играчката давам колко? На играчката на Lucky Girl и давам 7,5, а на зрънчето... Чупи го. На зрънчето... 8. Да. По-хубаво ли от предишното? Да. Я? Чай. Стой. Ето. По-хубаво. По-пъти долу. Сега отваряме. Това мириши на... Я чакай, бе. Дай да го помириш. Чакай. Това мириши на нещо познато. На ананас. Я пак. Не на ананас. Това да не е развалено, е. Чай да му видим срока. Дай би го срока. Абе, таняме, ако е развалено. После ще ви го видим. Добре. Сега да си... Опа, чакай. Ей, трябваше да отворя пред камерата. Еми, ти си... Този път имат много различен цвят. От Какво ми се фали? червил. Червил! Абе, по-ляко. Ще го дам на мама. Та цяло хора. Ето го хора, ще го дам на майка ми да са такова. Да. Чакай. Ето хора. Даже хора, после ще се гримира с него. Даже сега малко ще... Чакайте, че той има тук някаква хартийка майна. Брат, това що не вижте на... Тя да му види срока. Ето хора. Ето вижте хора, червило. Какво са? Топа! Голямо червило, бе. Дайте ми телефона. Това е 05.11.2025. Това хубаво буди свое. Така ли? Щом се пиши? Къде ми е телефона? Таня ми това ако е перманентно. Покажи се. Къде е телефона? Чакайте, вижте сега хора. Момичетата не знам как го търпат. Иляме. То снимах моя телефон и аз си търся телефона. Абе, така няма да се вижда. Ай, стой, е така хубаво да се вижда. Ето. На това зрънчо го оценявам. Опа, ще да падна. Това зрънчо не ми Това е хареса. най-доброто. На мен пък то не ми хареса. Виж, вкуса е едно Не, ударно. аз ти говоря за играчката. И е развалено. Не е развалено. Или май не, стой. Срока е 05.11.2025. 0.11. 05.11.2025. Това е стечело. Преди колко не? 5 месеца. Да. 11 месец. Не. Не е изтекло. Ама мириш на ананас. Покажи са. Аз съм една циганка. Ние сега за нещо ще го издем. Стига, бе. Ай. Ай, чао, хора. Хора, сега разбрахме, че вие може да видите картинките. Ето ги. Ето. Чункай камерата, ето се. Ето.